Представете се, моля. Здравейте, казвам се Радостина. От колко време учите английски при нас? От декември миналата година, което е някъде към 4 месеца. Каква беше основната причина да започнете уроци по английски? Основната причина беше, че когато пътувам, много обичам да пътувам и когато пътувам, често ми се налага естествено да говоря с някого на английски и просто се притеснявах. Трябваше да направя нещо, за да го съвършенствам. А какви са предимствата на индивидуалните онлайн уроци, каквито са вашите? Предимството е, че има достатъчно време, в което време да си задам въпросите, да науча нещо ново, да се отпусна, да говоря, естествено да се опитам да разбера и от срещната страна, която ми говори на английски. Какви са предимствата на обучение с нейтив преподавател? Това беше най-доброто, което съм направила от дълго време, когато записах английски с нейтив преподавател, тъй като когато си с български преподавател, когато си на обучение с българин, който говори български, нали, съответно преподава английски, често когато се чудиш каква е думата, нали, спокойно можеш да питаш как е тази дума, нали, не се сещам как е, нали, кажи ми я. Докато тук това не може да стане. Тоест, тук предимството е, че започваш да научаваш много синоними. Ползваш много синоними и ползваш много думи, с които да се опиташ да опишеш думата, която не се сещаш. А какво ви харесва най-много в уроците при нас? Ние много говорим. Много говорим, използваме, опитвам се да науча колкото е възможно повече синоними за конкретна дума, така че да избера от многото думи тази, която най-лесно мога да запомня и съответно тази, която когато започна да говоря за нещо, веднага ще се сетя за нея. А с какво са ви полезни уроците и как смятате, че ще ви помогнат в бъдеще? Отпуснах се. Полезни са ми, защото се отпуснах. Не е това напрегнато чувство в момента, в който говориш, да се чудиш този човек дали ме разбира правилно. Не ме ли разбира? Как да направя така, че да ме разбере? Общо взето помогна ми чисто да се отпусна и да просто да говоря. И да не се притеснявам дали от срещната страна ще ме разбере, защото в крайна сметка нали, идеята е да опиша така ситуацията и да разкажа по начина, по който така да разкажа това, което искам, така че да ме разберат. С прости думи. А какво бихте казали на някой, който се колебае да започне уроци по английски, особено с нейтив преподавател? Дълго време опитвах различни уроци. Ходила съм на индивидуални уроци по английски, ходила съм в група по английски, но винаги бяха с български преподавател. Пак казвам, това е най-доброто нещо, което съм направила, защото усъвършенствам по този начин речника си и се отпускам да говоря с хора, които не разбират български. И бихте ли ни препоръчали на други хора? Разбира се.